Имало едно време едно малко златно момиченце, наричано така поради дългите си руси коси. През 9 писти в десетата едно момченце пиеше спрайт, докато обмисляше поредната си пакост. Годините минавали и златното момиче се превърнал в изящен танцор, докато паловото момче сглобило първото си шаси. Скоро до неговите уши достигнала малвата за таланта на неземно красивата девойка. Баварец вади от гараж! И с бясна скорост отпрашил към нейните земи. В същото време русото момиче Голди се готвило за ежегодния бал на кралството си Виес Денс, мечтаяки да срещне своя принц. Станало полунощ, а тя не спирала да се пита. Къде си, брат? Точно в този момент, с повече от 200 бели коня порода Мирафьори, принц Шарл нахул в кралството и зърнал ослепителната принцеса на дансинга. Поканил я на танц, но за изненада на момичето, стройният младеж не танцувал така очарователно, както окрутявал конете. След няколко кратно настъпване тя си помислила. Това е нашата последна вечер. Но в главата на принца се въртяли други мисли и още същата нощ споделил на своята приближена. Видях една аренби дива и желая тя да е кралицата на сърцето ми. На следващото утро, още преди изгрев слънце, в двореца на принцесата се носела малвата за чаровника и неговите коне. Златното момиче слушало с интерес историите. В един слънчев ден, яздейки, девойката стигнала до непознати земи. Съмнало се, а тя оплашена, не знаела на къде да поеме. Търсейки пътя за дома, кончето се задавило и паднало в тревата. Момичето изпаднало в ужас и започнало да вика за помощ. Наблизо минавала една старица и веднага се отзовала на вика. Когато зърнала кончето, възкликнала. Мато умрял, ма! И повикала внука си за помощ. За изненада на русокоска, момчето, което се появило, се оказал принц Шаро. Той с удоволствие й подарил един от най-хубавите си коне. Малкият синеок Купър. Прибирайки се към дома, Аренби дивата не спирала да мисли за доброто сърце и красотата на момъка. Така дните минавали, но образът му не излизал от ума й. Дори придворните дами забелязали замечтания и поглед и изникнал въпросът. Кой е той, твоя нов любим герой? Несъмнено вече желанието да се видят бушувало и в двамата. Месеците минавали, а те не спирали да се радват един на друг. Голди с нетърпение очаквала всички обаждания от любимия си. С всяка изминала среща те ставали все по... Опасно близки! Опасно близки! Опасно близки сте! Неочаквано бързо опознали и навлезли в своите така различни светове, че създали собствена вселена, споделяйки и подкрепяйки своите страсти. Така неусетно пламнал. Огън от любов, най-щастливия пожар. Разхождайки се в лятната градина, принцът погледнал любимата си в очите и казал: Знаеш, че за мен си повече от всичко. И още същия ден поискал ръката й от крал Димитър. Вдигнала се пишна сватба, на която всички се веселили и радвали на влюбената двойка. Пред портите на двореца, в целия си блясък, ги чакаше златната карета на принца. Готови да поемат към приказната страна Бразилия, златокоска рекла. Ти карай до край! Гостите останали 3 дни на незабравимото пиршество, за което хората говорят и до ден днешен.